Ако играеш дуал ботлейн този патч, спри и изгледай това видео. Тук ще ти покажа най-добрите комбинации, които можеш да ползваш на ботлейн. Ето ти трите най-силни комбинации на ботлейн в момента. На първо място слагаме Ashe и Milo с 60% win rate. Ashe ще държи в полк, а Milo й дава range, shield и heal. Реално не можеш да ги докоснеш, а ако се опиташ, те ще те кайфат, докато не те убият. Освен ако не влезеш all-in перфектно. Втората комбинация е с Samira и Nautilus. Тяхната win rate е 57%. Това си е чист all-in. Хук от Nautilus, си постоянно, Samira си пълни пасивката. Докато ти не можеш да мръднеш. Един енгейдж решава лейна. Ако не обичаш coin flip, стой далеч. Но ако оцелваш куките, това е безплатно LP. И третата комбинация е Кайса и Попи. Изглежда като трол, ама докато не го пробваш ти самия. Попи спира всички дашове и те заковава в стената. Докато Кайса ти влиза с ултимейт и те бърства за секунди. Тези комбинации просто работят. Независимо дали играеш полк, all-in или нещо off мета. Коментирай коя комбинация обичаш да играеш и ме последвай.